Здравейте отново, 8 часа и 17 минути. Това е Добро утро Европа по Евронюз България. В следващите минути при нас е Димитър Гърдев, експерт по международна сигурност, бивш председател на Комисията по външна политика в 46-я парламент. Виж депутат от има такъв народ. Здравейте. Здравейте, добро утро. Преди малко си говорихме за вътрешните теми, а, а пък има такъв народ са ключов играч след тези избори. А, бърз поглед към тях, защото вчера Тошко Ирдонов казва, че изчегъртването на ГЕРПА минало. Това се говорише и по ваше време, докато бяхте в първо. Момента. В ДПС има и много подготвени хора. Трябва компромис. Дали е възможно да се случи някаква нова комбинация тук в България? Възможността са много, различни са, но ние имаме ясна и точна позиция, изразена в становището на нашия лидер. Така че естествено, след като тя е заявена, останалите политически сили могат, имат тяхни свои решения, от което естествено ни ще дойде някаква развръзка, но ние имаме такава позиция, тя е ясна. Тя е ясна, но наистина ще бъдат много интересни вашите ходове в тази ситуация. Нашите ходове са ясни, са открити, затова са заявени предварително и са публично оповестени. Не, не допускате някаква промяна? Това е нашата позиция, която е изразена от Слави Трифонов и от абсолютно всички членове, които са в Народното събрание на партията. Позволете ми само още един бърз въпрос. Той е свързан с раждането на много нови формации. В момента визираме величие, а много хора казват, че има външна намеса за раждането на такива формации, като воля едно време, после възраждане, сега величие. Смятате ли, че има интерес на някакви служби, както вчера каза, примерно, Николай Радулов, който също беше в има такъв народ, а на руските служби, на такива интереси, които всъщност се опитват да менажират вътрешната политика на България? Абсолютно всякакви външни намеси са недопустими и това е една от функциите на на данс, а именно да види дали има такива връзки, да бъдат те естествено прекратени, защото наистина това е абсолютно нали, недопустимо. А, така че на този въпрос, отговора, има специализирана агенция, която наистина, ако има нещо подобно като съмнение, тя трябва да ги разследва и тя трябва нали, да ги проустанови. В случая аз мисля, че има и логично обяснение. Защото а, наблюдавайки това, което се случва в а, международната политика, това не е феномен. Има страшно много партии, които се появяват точно по този начин. Има такива политици, които са един вид медийни политици. И те са и президенти, и такъв и Макрон, така да видя, да и е, Зеленски абсолютно същия, които са а, базирани на тяхната кампания на Новите предложения, на новата форма на общуване с избирателите, защото младите хора не възприемат начина на говорене и изобщо а, комуникацията на, на старите партии. Това не е само в България, това го виждаме навсякъде в Европа, именно поради това и те тези стари партии и те в един момент а, катастрофират. Защото младеж човек а, изобщо. По принцип, хората, които гласуват за тях за такива нали, проекти, те искат бързи решения, те искат а, прости обяснения, те не, не четат дълги статии, те не ходят на митинги, не участват на събрания. Mm -hmm. Само, че точно тези а, големи световни политици, които, а, така, които споменахте току-що, продължават да играят ключова роля на световната сцена. Да, разбира се, това е един подход, който трябва да се учита от абсолютно всички партии, защото той в един момент показва, а че дава възможност на такива а, нали, по този начин проверени кампании да изкарат хора, които никой не е познавал до сега. Те не се занимавали с политика. Всеки един, от който ги заброих, те се занимават и участват в политиката само за определен избор. Mm -hmm. И това категорично, и аз мятам, че а, наистина това е показателното на такъв вид кампания, на такъв вид, такъв вид партии, защото наистина, когато влязат в политиката, те първо започваме да ги опознаваме. Няма програма. Няма хора, които са били заедно с тях в продължение на Лина на един период, когато не е имало избори и това е новото явление, което наистина се отчита в дейността и на щабовете и на политическите сили. Ключова седмица се очертава в световен мащаб, защото предстои големия президентски дебат в Съединените щати между Тръмп и Байден. Утре предстои среща в Париж, на която Макрон ще се опита отново да призове за спешно спиране на насилието в ивицата Газа. Знаем и Зеленски продължава там пък войната Русия-Украина. Същност, може би да кажем няколко думи. Как ще се промени света, ако Тръмп се върне в Белия дом? И вие смятате ли, че това ще стане? А, разбира се, толкова е напрегната е на президентската надпревара в Съединените щати, че прогнозите са изключително сложно нещо. Естествено, нали, че това е по-скоро в сферата на спекулациите, защото разликата е изключително малка. При това положение... Uh, може да бъде получен превест uh, с uh, нещо много несъществено за един примерно определен фал, но това не е uh, в състояние в момента да се изчисли. Това, което може да се каже със сигурност, че американското общество е изключително разделено. Mm -hmm. Там е буквално на половина. Там наблюдаваме, а, че това разделение продължава uh, и то доста дълго време. Uh, и при какво, какъвто и да е резултат, а другата част на обществото няма да го приеме, защото наистина тук става дума за много малки разлики. Така че това е много интересен такъв момент. Поне в близкото минало не се е случило подобна надпревара, която да бъде да бъдат включени абсолютно всички форми, похвати, включително и държавата, включително институции и от и от другата страна. Отново за, за гражданството в Съединените щати се завъртя тази тема. Байден каза, че дава, облегчава процедурите по даване на гражданство, а пък Тръмп обеща да депортира масово хората, които са незаконно в страната. А, и един и другия ще го направили. Именно защото всеки един търси минимална предина, която би му донесла на нали, победата, сме свидетели на такива крайни изказвания, популистски изказвания, които са насочени конкретно нали, към едната а, от а, важните теми на неговите подкрепещи и поддръжници. Но понеже ми зададохте въпроса дали се очаква нали, кардинална промяна, американската политика тя е базирана на определени документи и доктрина, концепция, която основният вектор и основната насока е дадена. Всеки един американски президент, естествено, има възможност да усили или да намали действието в тези направления, но не и да ги промени. И аз за това смятам, че дори да дойде Доналд Тръмп, тук има едно залитане, защото каквото и да говорим, и Европа по същия начин е под влияние на медийните кампании, на тези нали, две партии, които създават един определен информационен нали, такъв имидж. Но аз не смятам, че президента Доналд Тръмп е лесен за преговаряне и отстъпчив като политик. Напротив, да ще припомня на, на вашите зрители, че това е изключително действа, действен, изключително решителен политик. Това беше човека, който нанесе два ракетни удара по Сирия. Независимо, че руските войски бяха там и независимо от протестите. А предишните му и, и Барак Обама, и Хилари Клинтон само се заканваха. <съб> Докато той го направи, затова смятаме, че той е склонен на решителни действия. Той започна войната в економическата сфера с Китай, наложи абсолютно твърди, включително и първите санкции на бяха при него. Така че, затова смятам, че е, е, евентуално избирането на Доналд Тръмп не означава една такава рязка промяна, договорчивост, отстъпление или нещо подобно. А, две неща да споменем до края на разговора, господин Гърдев. А именно Израел отново а, се събужда с протести, които са срещу Натаняхо. Утре отново ще се отправи призив за незабавно спиране на този конфликт, за спиране на избиването на цивилни и завръщането на заложниците. Вижда ли се светлина в тунела или напротив конфликта ще се зараства и да се включи Ливан? За съжаление, наистина този конфликт излиза от абсолютно всякакъв контрол. Включително и подкрепата на Съединените щати е така вече доста неудобна за тях като позиция, защото тази операция, която започна с една лока, локална антитерористична операция, всъщност се превърна това, което видяхме, превърна се в етническо прочистване. Този, тези конфликти са такива. Когато става дума, нали, за сблъсък на два етноса за територия, винаги има етническо почистване и това е нещо, което наистина зревява и западния свят, защото ако говорим за конфликта в Украина, там има е една ясна такава подкреп. Докато когато става дума за конфликта в, а, в Газа, там обществата се разделени, защото виждат какво става. А това, което става, вие го споменахте, има голяма опасност да се развие войната и към Ливан. Искам да ви кажа, че там вече става дума за пълномащабна война. Защото Хизбола е може би пет пъти по-силна от Хамас. Това е въоръжена армия, те са в правителството. Какво може да направи така, света, че... за да подпомогне действията за спиране на конфликта? Изобщо някои от двете страни, според вас, готвили се за подобно спиране? Да, аз мятам, че действията на Израел са абсолютно решителни. И тук не става дума нали, за. Категорично вече, вече не става дума нали, за контратерористичната операция, защото как ще се оправдае тази контртерористична операция, евентуално, когато навлезе е Цахал нали, на армията на Израел в Ливан? Какво общо имат те? И за това тук виждаме един по-голям план, който е свързан наистина с кардинално решение, както. И Макрон каза, Палестинска държава не е тема табу за Франция. Да, и за това и тази позиция на международната общност, палестинската автономия и палестинската държава да бъде ефективно призната, защото това е един от начините по който евентуално нали, може да се стопира едно такова разрастване, защото Наистина, Съединените щати, за тях Израел е, е особен партньор. Те имат такова партньорство, подписано само с Япония, Южна Корея и с Израел. Не могат да го нали, денонсират и изобщо да, нали, да го прекратят, а, но пък същевременно виждаме, че тези действия категорично разрушиха и катастрофираха американската политика в региона, които хората бяха положили, може би, 30 години усилия да бъдат признат партньор, да бъдат търсен партньор. От сега в момента всички са срещу тях. Путин и Зеленски. Войната в Украина. Как ще свърши? Вървим ли към свършване или вървим към дълготлеещ конфликт, който, за съжаление, продължава и през нощта имаше обстрели, Харков и къде ли не? Да, за съжаление, този конфликт, тази война ескалира и това, което наблюдавахме като усилие на международната общност, всъщност видяхме тази конференция в Швейцария, която наистина се признава вече като един от стъпките, една от стъпките, в който този дипломатически процес и по-скоро нали, войната да бъде сложена отново в дипломатически рамки, да, да по-нататък да се развие. Даже имахме много интересни заявления от Дмитро Колеба, който е външния министр на Украина, който заяви, че Очаква втора стъпка а, на преговорите, където Русия да бъде поканена. Това, това се вижда от декларацията заключителната на, на конференцията Украина. Първо искам да кажа, че това е по предложение на Украина тази конференция. Имаше основната задача наистина да сформира един такъв международен форум в който да покаже, че зад нея стоят доста голяма група, голяма група държави, включително така нареченият глобален. Няма такова понятие, само чисто и просто нали, да, да вметна. А, и а по този начин наистина се покаже една подкрепа, която да бъде основана нали, за следващи такива стъпки. Но какво е интересното? Интересното е, че ето виждаме позицията на външния министр на, на Украина, а президента Зеленски беше забранил преговори с Русия. И така какво че ще гледаме. Това за вас? Точно това ме е интересно и тук ще бъде интересна и развръзката. По какъв начин, как ще се преодолее а, тази забрана на президента, а също времено вече виждаме и от а, Ермак и от Дмитро Димитро Колева една друга позиция, която категорично смятам, че тя не е, него... не е тяхна самоинициатива. За тях естествено има координирана реакция на, на щати и на Запада. Благодаря ви, ще бъде интересно. Димитър Гърдев, 8.30, време за новини.